7 майстори на четката от колегията творци от Перник точно на Игнажден откриха обща изложба в джамията в Дупница. Не случайно, а абсолютно тематично и според традициите на празника в деня на откриването, експозицията носи името Полазници. Прага на джамията за да урисат изложбената зала с красота прекрачиха Елена Темелкова, Снежана Велинова, Майя Бисеркова, Валентин Топалов, Любима Бардарова и Радослав Нейчев, а младата авторка Кристиана Стойнева бе представена от своите картини. По-голямата част от творците са гостували с изложби в града, а за други пък това е творчески дебют в Дупница. Изложбата е пъстра от към техники, стилове, сюжети и не само. Това е една сборна изложба, която така решихме да направим по приятелски начин, на приятелски начала. И различното е, че поканихме една млада авторка, която току-що прохожда, но въпреки това има две самостоятелни изложби при нас. И другите неща са най-различни. Не са тематични, не са за това, но просто искахме да представим себе си за пореден път. Изложбата, макар и обща, носи индивидуалния поглед към изкуството на всеки от участниците, подчертава Валентин Топалов, който също като Елена Темелкова за пореден път гостува в Дупница. Също мисля, че добре, че има хубаво излъчване, че подчертава индивидуалността на отделните автори и за мен това е една хубава изложба в тази особена архитектура тук. Приятелската изложба на Полазниците носи добри емоции и впечатления, които се предават на любителите на изкуството в Дупница. Това е в такива създадени контакти във времето от различни пленери, от различни изложби. Нали, колеги, които са споделили еднакви светоусещания, някакви идеи за изкуството. И просто когато решихме да направим изложба, ми да поканим този, да поканим онзи, нали, и се събрахме тези хора. Мисля, че всички носят положителен заряд. Всички са в темата, нали, Полазници, защото ние искаме да представим добри наши емоции, добри впечатления да ги предадем на хората в Дупница. Ние имаме винаги много топли приятелски чувства към Дупница и може би и това беше част от причината да направим тази изложба тук. С тази експозиция изложбена зала джамията изпраща тази и ще посрещне новата година, тъй като картините на 7-те автори могат да бъдат разгледани до 10 януари.